И какво става, хора, вид носта в моят YouTube канал и днес ще играем на Brawl Stars. Ако ви хареса такъв видео, не забравяйте да се абонирате за канала, да лайкате видеята ми и да пишете в коментарите точно какви гейминг игри да играя. Така, сега още какви гейминг видеа да играя, но сега днес къщото видео ще игра с най-слабите ми бролери, именно тези, които са ми на най-малко купи и ще ги вдигам. Ще играем някакви геймплейове и всякакви такива. Просто, да, Brawl Stars ще разцъкваме, но с по-слабите ми. Така, сега избираме на Most Trophies и отиваме тук надолу. Виждаме петте ми бролера, които са най-слаби. Сега и ще ви хейта това, ще хейта самите бролери, кое не ми харесва на тях. На този, който ми е най-слаб, е Мейзи. Според мен тя не е никак добра бролерка. Има някакъв, виждаме тук някакъв скин, който никак не е хубав и друго силвър скина. Не ме кефи просто. Аре ще изиграем един Soul Showdown с нея. И ще ви покажа какво не ме кефи в нея, тъй като самата тя просто не ме кефи. Самия бролер. Просто не ме кефи. И затова да. Ето, демиджа не е супер добър. Има и по-добър. И тук виждаме някакъв Анджело. И лошото е, че е на супер малко демидж. И това изобщо не ме кефи. Да, ето, виж, аз даже не мога да си покажа това, което искам. Минус 2 купи. Просто с нея губя. Само губя с нея. Просто това е... Аре, един уейпаут, за да намирам веднага. Просто аз губя, то с нея не мога да спечелиш ти. То хора, просто тя твърде малко демидж има според мен, но просто срещу ботове играем. Супер. Просто вижте, ударай, стрелбата не е кой знае колко надалече, но просто забавя се като стреля и всякакви такива. Има някой прота с нея, но аз със сигурност не съм. Аз не мога да целя никой. Гледайте колко бавно и зарежда. Не мога да... Затова ми е най-омразният герой просто тази Мейзи е най-омразният герой. Просто гледай. Ара, Пауър е добре, така, ама... Пауър е добре, но... Всички други действия просто не ме кефат, не са мои. Ето, гледайте! Вие не мога да целите никой тук. Не мога да целите никой. Ара, дори и Пауъра. Близко и вие не можете. Ето сега победихме добре, да. Всичко хубаво, ама просто не ме кефи. Просто не ме кефи. Никак не ме кефи. Аре, продължаваме с бролера на второ място. На второ място, което не ме кефи най-много. Именно това е Манджи. Сега преди Мейзи беше по-назад, но сега Манджи. Манджи, доста омразна. Манджи не ме кефи, има някакви скинове. Например, този як не е никак лош, за 149 джема. Този също не е лош за 149 джема. True Silver Манджи, кой... Не знам кой ги харесва тези. Тази Макдоналдс Манджи, МК, какво не добре се остави. Просто ще ви покажа за какво става на въпрос. Сега един шоудаун ще изиграем. Тя хора е нещо като, не знам какво да кажа, развалената версия на Пепър. Развалената версия на Пепър, само където отблизо е по-добра. Само където отблизко е по-добра. Ето, отблизко бие повече демидж. Тя е просто развалената версия на Пайпър. Гледайте. Гледайте! Те ме оцелват! С 2 удара ме убиват! Това не може да бъде добре. Това не може да бъде нормално дори. Затова ви казвам, хора, просто този бролер ме изнервя, ама страшно. Ама много ме изнервя просто. Убивали са ме доста пъти с нея, но просто... ботове. Ботове са. Просто вижте само. Отдалече толкова демидж. Отблизко същия демидж. То просто това 2800 взима. Ай сега отблизо сега убивам ги, защото играя срещу ботове. Но като пусна реални опоненти, вече тая Манди просто... Виждал съм доста прота с нея, но просто тя не е моят герой. Не е моят герой. Ето, гледайте, ще да ме убие.
И супер е, изобщо безмислен. Тя просто е така го удря. Оп. И ти дори не виждаш къде отива. Ти оцелиш ли някой един път, ти край. Ето сега, аз даже срещу ботовете ще умра. И да убия един... Не. После ще изиграем един Wipeout, за да ви покажа какво стана въпрос. Просто не е моят бролер. Не е никак моят бролер. И го са була тука. Не дойде отблизко. Гледайте. Аз не мога да си... Аз не мога да го ударя. Само... Ето, гледайте. Гледайте. Добре, поне успях. Аре, сега ще ви покажа един Wipeout, за да видите малко. Да по Rare Star Drop. Никакво нищо ще ми даде, нали? Да. Аре, един Wipeout пускам. За да може да ви покажа, защото все пак пайпърката е със сигурност по-добра. Със сигурност е по-добра, даже много по-добра, защото просто добра си има много прота. Аз не съм протата, но просто пиперката е доста добра. Манди, тя е като пайпър, ама където да удариш, биеш един същи демидж, така че просто мен не ме е кефи. Ето са, гледайте. Играеш? Удряш? Не мога да нацелиш. Ето, гледай. Аз не мога да я нацеля. Аз не мога да я нацеля дори. Хора, пишете ми в коментарите, ако искате да направя поредица най-дразнещи бролери за мен. Моето предложение е така. Тоест, мой вариант. Бъде дъбъл тейкдаун. Дъбъл тейкдаун. Гледайте. Близко гледайте на колко малко демидж е тази. Не мога да целя никой. Тази е на супер малко дразнещ демидж. Аз се изнервям даже да игра с нея. Ти е ужасна хора просто. Ужасна е просто. Аз не мога да игра с нея. Аз просто не мога да игра с нея. Тя затова ми е една от най-слабите. Оп, аре. Ще ги карам отзад напред. Сега тук ви показвам за сега това беше на последния Мейзи, беше доста слаба. Сега ще ви покажа още един слаб герой. И то е именно, който предполагам всеки го мисли. Познайте кой от тези. Именно Тик. Тик сега... Този скин е як всъщност. Този скин доста ме кефи. Но е 200 джема. 200 джема. Тик, не знам как хора, но просто не знам поради каква причина, аре той Тик на сол не може. Не знам поради каква причина, но имам 430 няколко май. Не знам, имам към 400 купи с него хора. Не знам просто как съм ги вдигнал това в купи. Как съм ги вдигнал, за Бога не знам. Просто, ето вижте, има доста прота, но аз със сигурност не съм про. Мятам тук да вземе малко тики. Той бие просто по ужасен демидж. Тук ще е удивително, ако направя победа. Ще е удивително просто, ако направя победа. Ако направя победа, ще е супер удивително просто. Така че просто от самите удари тези. Бролера си е силен, ако знаеш как да играеш с него е добре, но просто за мен не е. Просто за мен не е. Аз не мога да ги нацелвам. Това е ужасно. Ето са гледите двамата, е така. Е така. Това също. Дарил да ги взима. Е така. Да взема това. И да го бия. Аре бе. Гръмнило в лицето. Така. Абе хора, има шанс да победя. Точно с най-омразния ми герой му. Той не е най-омразния му, по-омразни. Мога да бие някак. Да, ето, виждате за какво стана въпрос. Стоиш отблизко на някой, той просто... Той няма шанс дарила. Темлички е дарил. Няма шанс просто, да. Но поне някакви... Ето, вижте. Аз нека съм 449 купи вече. Майко... яйце... Мутация, хора, мутация! Стю! Манди! На най-омразния ми герой!
Как на най-омразния ми герой? Защо хора на най-омразния ми герой? Защо трябва да е така? Защо? Защо, за Бога? Защо? Не искам на най-омразния ми герой, просто взех нещо. Паса. Стар дроп, да. Там и някой герой, да. Най-омразният ми герой просто... Това е... На Манди мутация, никак не ме кефи. Ще се апгрейдна Мистер Пито. После ще направя един геймплей малко да подсъкам, но... Следващия ми най-омразен герой... Какво? Е именно... Мико. Да. За някой е доста добър, за други не, за още други е добър, някой са прота с него, всички могат да я... Но просто аз не съм. Просто аз не съм про с него. Аз не съм про с Мико. Аз не съм. Просто Мико не е мой човек. Доста ме убиват с Нико, С Мико доста ме дразни, но просто аз не мога да игра с него. Може да изкейпват всякакви такива ситуации и такива, но наистина аз просто не мога да игра с него. Не е моят човек. Не е никак моят човек. Така че ще ви покажа един геймплей малко. С Мико. Еца, гледайте. Оп. И ударите му зареждат толкова бавно. Даже на Манди виждаме тук. Тя... Гледайте. Ето, гледайте. Гледайте какво става. Ескейпвам тук сега. Да, добре. Но можеха други по-лоши ситуации да се слушат. Оп. И сега гледайте. Не мога оцеля. Гледайте. Сега се зареда малко ударите му. Сега ще се опитам да изкоча малко, ама явно се отказва. Аз просто не мога да игра с него. Има доста добри играчи с Мико, но аз не съм. Там има една Лили. Не искам да изкачам. Ара ще взема Power Cube. Гледайте колко бавно зарежда с Лили останах. Останах с Лилчето. С Лелчето. Ара, къде е тая Лилия? Опа. Добре, това не успях да го куча. Добре, вдигнах няколко купи с него, ама са просто наистина не е моят човек. Аз в това видео мога доста купи си вдигна. Наистина мога доста купи си вдигна. Следващия ми най-омразен герой е Биби. Доста мислите. Не, възикам се, не е Биби. Как ще е Биби, бе? Хора, вие добре ли сте? Не, Гъс просто. Гус. Къвто и да е. Не ми харесва. Ужасен е този бролер. Ужасен е просто. Няма как да игра с него. Няма как да игра с него. Тия, които се стреснаха, просто Биби ми беше на малко купи. Наскоро я получих. Но Гъс просто не мога да игра с него. Нищо, че ми е на 163 купи. Просто не мога да игра с него аз. И сега гледайте справата. Ще тимваме ли, бе? Ето, гледайте. Той ще ме убие. Той не гети малкото демидж. Ето, гледайте, Дък ще ме убие. Ето! Той Дък ще ме убие. Затова ви говоря. Минус 2 купи, си губа купите, да. Чудесно просто, чудесно. Аре, изиграем още една и вече да играем геймплей с герои, които мога да игра, защото трябва да си трупам купи вече. Просто ще изиграем няколко ми. Ето, даже ботове ми пуска. Ботове с скинове, чудесно. Гледайте му супер бавно презареждащия му удар. Аз срещу ботове ще загуба. Ето, аз срещу ботове ще загуба даже. И пауъра му някак, сега се хилва мога, но просто този си пуска някакъв шилд. Аз не мога да го... Къде е този Франк?
Ето, шилд. Шилд. Трябва шилд. Пускам шилд. Ето, Франк. Аз умирам от ботове, хора. Аз от ботове умирам. Аз не мога да... Добре. И... хора, между другото събирам за Лили. Скоро ще я взема и ще ги нервя, защото става Лили. Вече страшно много хора ме нервят. Много хора ме нервят, ама много. И така... Аре сега си играем някой нормален геймплей. Просто геймплей. Някой хубав геймплей да си играем. Не знаеш, просто от мои любими герои. Ще цъкаме, ще изпълняваме някакви квестове. Тук имаме с Мистер Пи, ще ни даде 500 точки. Какво ще отключим? 100 кредита. 100 кредита, това е добре. Имаме с Мистер Пи. Не, с Мико и с имам някакви. Спи ще цъкаме. Аз па спи. С Мистер Пи ще цъкаме. С Мистер Пи ще цъкаме. И така, добре, надявам се да спечелим поне тази игра. Поне тази игра да спечелим. Поне една игра да спечелим. Защото за сега са слабите герои. Кълна Ръвс. Като гледам иска да умре. Останах на малко кръв. Аз така ще мина само да... така. Тресна. Защо, хора? Аз игра с любимите ми герои и пак се играя. Гледайте на колко малко става. На колко малко става. Защо тук постоянно ми да се сменят? Така, с Мистер Пин няма да цъкаме. Чакай, Брок. Имаме ли много? Помня, че му имах някакви. Фри. Къде фри? Това в те офертите. Я в шопа има ли нещо? Яко... Като гледам няма. Ще цъкаме с мутация на кой? Кой има мутация? Никой. Ще цъкаме... С кой, хора? С Анджело? Не. Анджело не става. Ще изиграем... Една игра с Пипе. Не. С кой? С кой да цъкаме? С... Къде да знам? С Едгар. Ще го дигна на 23-ти тиер поне. Едгар. Не мога да играя с него добре. Хора, пишете в коментарите, ако искате да направя специално видео как вдигам Едгар на 25 тиер. Или на 30, ако мога. Там има кит. Там има едно китче. Ките. Къде си, бе? Къде си, бе? Къде си? Като гледам в... Его кит. Там седи. Като си взема пауъра, вече ги отрепвам. Трябва да си заредя пауъра и да влизам. Ще мога да бягам с Мортис. Тъй Мортис като... На кит не искам да ми скача, че като ми скочи, как хубаво ще ме трепа. Трябва ми е важно, ще глупо да стъпя. Никак малко. Това е тара. Не искам стара да се закачам. Петара поне няколко да спечеля, поне да не загубя. Аз нямам 0 кутийки и пак играм. Не. С бъската. Няма да стане, бе, бъс. Няма да му стане трика, бе. Явно като гледам, ще трябва да ползвам някакви стратегии. Ще трябва да изчакам. Не. Няма да ти се зарежда супера. Няма да се зареди. Няма да ми скочи. Ще изчакам и ще ги притискам в зоната си някъде. Трим остана, хора. Ако станем двама, това ще е пично. Това ще е пично, ако останем двама. Тара и бъс. Сбиха се. Финала тук. Се притискаме. Бе, хора. Опа. Спамя.
ще спамя. Не, добре. Не успях да го разиграя. Нищо. Рейър. Епик. Не. Няма да се случи нещо хубаво. Няма да има нищо хубаво. 200 точки. Не. Няма да ги събера. Аре ще изиграем още една с мистер Пито и може би ще приключваме. Защото времето вече е изтекло. Тоест, само ще ни стане дълго видеото. Ботове ли са? Не са ботки. Не са ботки, реални опоненти са. Имаше една Лили май. И аз си взема тук. Без това трябва да трупам демидж. Не е задължително да печеля. Просто трябва демидж да трупам. Някаква Лили има тук. Лилка. Лили. Къде си бе, Лили? Къде избяга тая? Така бе, Лили. Да умира тая Лили там. Че пак стана невидима. Нерви ме вече. Шестима. Стига бе. Та Лили къде ще ме нерви толкова бе? Как толкова изнервяща? Точно това ви казвам, хора. Като взема Лили, така яко ще се нервия. Така ако ще ги нервия аз тях, че ще видят направо. Взехме тук квеста. Си взема тези точки тук. За Лилито. 174 джема. Нямам толкова джемове. Хора, мисля, че това ще е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да гледате видеята ми и да пишете в коментарите още какви гейминг видеа да правя. Аз бях Калата, вие ме гледахте как играя Brawl Stars и чао, до следващия път.